Светлин Миланов зарадва всички свои почитатели с нова песен. Подготвя и още една, но за всичко, което предстои, вижте в следващото видео. Две нови песни от Светлин Миланов ще видят зрителите на Folklor TV. Започваме с една много специална песен «Яноле». Песен проверена, изпитана във времето. Разкажи ни малко повече за нея. Ами, нещото, което е по-различно в тази песен, е, че текста е мой. И то стана така, защото аз исках да имам такава песен в репертуара си, с зорните, които са характерни за Пиринския край, с традиционното звучене. И много ударихме на камък по отношение на текстописец, който да направи текста така, че да използва характерния диалект за Пиринския край. И точно в този момент пък дойде пандемията, имахме много свободно време. Прочетох песните на братя Миладинови и възникна като идея малка част от текста, след което го доразвихме, завършихме и решихме да представим тази песен на Международния фестивал Пирин Фолк, тъй като тя отговаряше на всички критерии. Единственото ми притеснение беше, че текста е мой и че няма съответните качества. И въпреки това песента беше допусната. Не само, че беше допусната, ми спечели първо място през 2021 година. И това няма да го забравя никога. Председател на журито каза: понякога простите неща са гениални по отношение на текст. И аз много се радвам, че така изчаках необходимото време, за да представя песента и на зрителите на Folklor TV. За мен е наистина истинско удоволствие, че имам тази възможност. Яноле, яноле, сърце гори за тебе, сраните очи да вида, робке ти бидам до века. Какво е удовлетворението на един артист, когато получи такава оценка? Аз специално се чувствам удовлетворен като артист от добре свършената работа. И смятам, че ако наистина всичко е свършено както трябва, неминуемо ще дойде и наградата. Наградата на публиката, наградата на журито, наградата на зрителите. Винаги печелиш награди. Планираш ли още песни, с които да си явиш на различните фестивали предстоящи? Ами те не са чак толкова много фестивалите в страната. Не, всъщност има доста фестивали, но те са на читалищно ниво. Имам предвид професионални фестивали. Това е стимула за композиторите, за текстописците, за изпълнителите да създадат авторска музика. Защото българският фолклор е толкова много богат. Със сигурност има песни, които не са изпяти или такива, които не са чак толкова преекспонирани. И въпреки това всеки един изпълнител на български фолклор, каквито сме ние, все пак трябва да има свой почерк, да остави нещо след себе си, което е лично негово, да го свързват хората с него и публиката. И е добре да се правят авторски песни, а пък фестивалите и по-точно фестивала Пирин Фолк така създава един стимул на нас изпълнителите, на хората, които се занимават с музика, да творят
авторски песни. Какво ти се иска като настроение, като послание да достигне до нашите зрители? Ами, телевизията е фолклорна. Хората очакват хубава българска народна музика. Аз обаче исках песента, която по-точно моите песни, извън тези, които са си народните песни, тези, които са авторските, когато я чуе зрителя, да се почуди тази песен авторска ли е, народна ли, по-скоро да се обърка, че е народна. Още повече, че любовта е винаги приятна тема за изпълнение. Тук става дума за една хубава Яна, така че аз се надявам приятните емоции, които присъстват в песента, да ги предам и да достигна до сърцата на зрителите.